хора, аз съм Алекс БГ и днес ще правим клип на Clash Royale асоциации. Зад камерата е Хикс БГ. Какво става, Хиксове? Аз съм Хикс БГ. Днеска сме сред природата, Алекс, покажи. Днеска сме сред природата, защото дойдохме на барбекю. И докато чакаме гостицата, на нас не беше... Не знаехме какво да правим, но се сетихме, че може да снимаме един клип. А така, както моят приятел Алекс каза, че ще правим Clash Royale асоциации, точно това ще правим. Мисля аз първи да почна, защото и без това съм тук. Чакай малко да... Опа! Открадна ми идеята. Остай ги, бе. Ломбарджак. Ломбарджак. Добре. What? Мухи, кацат ми. Ами добре, Ари, почвай асоциации. Ти почна ли? Да! Добре. Какво? Удряш ли, бе? Бандитка! Кой удря така, бе? Уизард! Удобно. Името е почти същото. What? Спир гоблини. Синьо? Уич! Ага. Като ти казах синьо. Цък. Айс Уизард. Да. Електро Уизард. Бандит? Меганайт! Да. Опа, без да искам да спрях. Секунда. Бандитка! И това е с нас, хора! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, лайкнете го и в двата канала, защото и в двата ще го качваме. Тоест харесайте го. В никакъв случай дислайк. Ако сте забравили все още да се абонирайте, направете го. И това беше от нас. Коментар! Да, хубави коментари. Това беше от нас. До другия път. Чао!